Ние започнахме изграждането на телевизионния център в Благоевград на Гола поляна. Нито знаехме как, нито имахме решение, нито знаехме как да изкараме решението, но знаехме, че телевизия трябва да има. Икономика развиваща се, бурно развиваща се, образование, култура, всичко. И в същото време информация за това, което става в Пиринския край, няма. И се пое тази инициатива. Идеята беше на първия ръководител на окръга тогава, Кръстю Тришков, с участието на целия негов екип, на целия наш актив, да се убеди центъра, че Благоевград трябва да има телевизионен център. Най-напред, със същите аргументи, започнахме изграждането на Радио Благоевград. Те са като първи родословни, свързани един с друг. И успяхме да ги убедим. Когато отивахме да защитаваме нашата идея по София, малко ни гледаха като, как да ви кажа, като на хора, които не знаят за какво са отишли там, но ние знаем. Имаше ентусиазъм, но знаехме какво искаме. И знаеме как да го искаме, но трябваше след това да покажем, че и знаем как да го направим. И го направихме. Сега може ли да си представи някой Благоевград и Благоевградски окръг без телевизионен център? Аз мисля, че не може. Затова, защото чрез него хората виждаха какво са направили. Чрез него се вижда и за България какво е направено. Какво се прави и всичко това беше за хората. Град направихме. Град. Благоевград в сравнение с някои от другите градове на окръга, кажем Петрич, Сандански, Гоце Делчев, Разлог, изоставаше. Града беше увехтял. Недоразвита, инфраструктура неразвита, много изостанал. Икономика развита, култура развита, образование развито. А какво да покажем? Станахме модерен, европейски, български град в Европа. Български град, но модерен български град в Европа. Имахме друго самочувствие. Заводите бяха пълни с младост и сила. Всичко това трябваше да получи и друго качествено показване на света. И го направихме.